Има места, които ги няма на картата. Има спомени, за които няма забрава. Има проблеми, които нямат решение. Има хора, които нямат значение. Ничии места, ничии спомени, ничии проблеми. Има истории, които няма къде да чуете. Никъде, освен в ничия земя. Там, където отиват ничиите души. Толкова е лесно да бъдеш влюбен. Това е ничия земя. Този път от дълбините на една раздадена душа. Раздава се по пътя. На близките, на далечните, на непознатите и раздаваща се до нямане и ремисия. Голяма душа. На големия. За който може да се каже, е голяма работа е тоя човек. Да служа този микрофон? Да, милицик. Незабравимият, непоправимият и неповторимият Стефан Данаилов. Болезнено откровен, болезнено язвителен и не просто искрено и лично, а лично за ничията земя, на която сме. Защото и той приема всички и всичко толкова лично, че да не може да го отминава. Ще чуем за първи път несподелени истини за него и живота му. Някои от историите видяха бял свят за първи път в книгата на Ламбо, романът на моя живот, но не бяха изказани до край. Други през годините се провираха между редовете, разказани от негови колеги, приятели и близки, но не бяха нито проверени, нито до край откровени. Сега говори той. В дома на Ламбо и в душата му, до там, докъдето ни допусна. Благодарим за уюта. Професоре, майоре, господин министър, искам позволение да говорим на ти. Разрешено. Благодаря много. За мен е изключителна чест и удоволствие да бъдем заедно. Как си сега? В какъв смисъл? В емоционален, в физически, във всякакъв смисъл. Как се чувстваш? Еми, как се чувствам? Добре се чувствам. Както казват жълтите вестници, ментално съм добре, физически не съм бил добре. Но все пак ментално не е никак малко. Аз се чувствам много добре. Разбира се, усещам си недостатъците, опитвам се да ги преодолявам. Но имам дух и той ме държи над моето физическо състояние. Защото, деца казвам, всичко има изход. Вече през много неща преминах, през страшни болести и така нататък. И те си ходят след мене, да? След мене си ходят болестите. Не знам защо така ме споходи. Както казвам, с нощ си говорих с Владо, той в Америка, нали? Учи медицина, да ми обясни моето заболяване, Паркинсон, на какво се дължи. Вика, баща ми, много си живял на млади години, много си тичал, много това и затова. Сега това те сполетяло, не знам, някакво вещество, което го нямало и така. Успокои ме. Защото е истина, ако е това, да. Но мисля, че тогава много хора, защото аз познам много хора, които работиха много активно в нашите си години. Ама те не ги удари Паркинсон, а мен ме избра. За съжаление. Така, ама какво са? Всяко зло за добро. Така и аз на това разчитам. Обаче той казва много, си тичал много, но всички болести са резултати на стреса. Дори в книгата няколко пъти пишеш ситуации, в които си усетил, че се върви към болест, към заболяване. Това са тежките моменти по време на снимки, в които разбираш за смъртта на Мери, за смъртта на баща ти, за... Да, това са нормални стресови състояния, макар че аз не съм ги възприемал като стрес. Стресът явно, че е било стресно, но тогава не ми идваше на къла, че ето сега от това преживяване. Не е стрес, е това, че губиш баща си и неочаквано, макар че всъщност аз знаех, че той не е добре със здравето и лекарите деликатно им бяха казали, че неговите кръвносни съдове са и до кристали и не се знае кога се счупат. Аз бях в Ленинград, когато ми съобщиха, че татко е починал. Разбира се, че стресът е голям, защото тогава снимах един епизод, който трябваше да... Моя герой чува решението на руския цар, че открива война срещу Турция. Мечтата на моя герой. И много исках да ми излезат сълзи, да се разплача от щастие. На сила не са. Всички са знали, че баща ми е починал, но никой не ми каза. И аз не можа да го направя кадъра, както аз исках. Не, че не стана, но не е това, което на мен ми се искаш. И след това Корабов ми казва, веднага ли баща ти е починал. И аз му казвам, защо не ми каза, бе, братче? Просто
Вика, не, не, не трябва да се мешат тия личните неща с творческите. Може би е бил прав. И това е стрес. Стрес е пътуването цяла нощ във влака, с самолета. Бая на пива не падна. Изпращането беше много така. И все пак си отидах спокоен при него, защото успях да отида да го видя преди да замина. Защото имаше един момент вълнение, дали ще имам време да отида да си взема довиждане. Той много искаше да ме вижда винаги и ме караше да му разказвам сценариите. А път е дълъг сценарий, то нямам време да му разкажа всичко. И просто бях на една крачка да прескоча дома му. И все пак отидах, видяхме се, разказах му с думи прости, накратко за какво става въпрос. Той си така българин патриот и обичаше тая тема. Особено освобождението на България от турското робство. И после си казвам, леле, Ламбе, добре, че отиде, иначе нямаше да ме да покой. С годините все повече заприличвам на баща ми. Станах кротък, а бях буен като майка ми. Може би защото напоследък все по-често съм сам. То каза ли нещо, което да подсказва, че знае, че си отива? Даде ли някакъв съвет? Не, не, не. Той съвети ми даваше в предишни години. Тия години вече той се радваше много на моите успехи. Аз си бях вече Стефан Данилов. Сега няма баща, който да не се гордее с сина си. Съвети? Не, само вика, нямай да не се преумориш много. Ама то всичко е свързано с умора. Пътуване, игра, едно, две, три. Аз съм правил по много работи, нали знаеш? За което не съжалявам, защото сега си помисля, бях атакуван за това, че играя всичко навсякъде, че съм хищник, всеяден. Ама сега си седа тук на диванчето и си каме, ламо, добре, че не си отказвал нищо. Защото това е, което ти остава. За щастие не съм играл клиширани роли. Започнах с хулигани, след това преминах на партизани и накрая навлязох в историческите и съвременните роли. Коня си дадох белия. Велислава ти дадох славянката. Ала от земята българска един камен не давам. Така казах. И така ще бъде. Аз, Борис, от Бога хан на българите. Няма роля, която много да си искал и все още да не си изиграл. Не, не, сега какво ще искам вече? Е, защо? Е. Ламбо не се предава. Не, това не е до предаване. Въпросът е кой какво ще ме види. Виж, аз защо приех тая пиеса да играе? Защото героя, който трябва да изиграе, ми е напълно възможно и в това състояние да изиграе. Той няма да тича по сцената. Актрисата, готвите актрисата. Да, пиесата, актрисата. В този смисъл приех, което е горе-долу като връщане на Ламо на сцената, както го обявяват. Ще се опитам да се върна достойно. Все още съм суетен. Един артист не може без суета. Но не без край, не вовеки, за да не става смешен. Казал си, че театъра е по-трудно, отколкото в киното. Защото там не можеш да се върнеш назад. Не. Не можеш да преснимаш. Публиката те очаква с живия контакт. А това връщане не е ли по-трудно през театъра? Ами, значи, гледай се, аз имах един период, в който получих някаква нервна криза. Страх от сцената. Като Кондов? Като Кондов. След Кондов. След Кондов? Да, бях на 40 годинки. В един момент Кондов реши, че трябва да се оттегли. Внуши си, че ще умре на сцената. Отивах на работа като на заколение. Не да изпитваш радостното усещане, което съм изпитвал винаги. И тогава отидах на доктор, психиатър. И му споделих моите вълнения, защото това да играеш на сцената непрекъснато, да мислиш, че сега ще паднеш, че сега ще умреш, то е страшна работа. Ръката ми беше непрекъсвана на пулса, от течението завесите се клатат, викам, ето идва, падам. Ето идва смъртта, ще падна. Еми, то обикновено се пада. Да. Не се умира прав, като на кино. Ей, и се влежах в очите на партньорите, дали виждат как ми става лошо. Което е ужасно.
Та, този доктор, много фино, ми каза, виж какво. Защото аз казах, трябва да спра да играя. Това, което направи Кондов. И тогава той ми каза, няма по-страшно нещо за актьора да спре да играе. След това няма да мога да излезеш на сцената. И аз си продължих да си играя, трудно, нетрудно, физкултури, работи, разходки из гората. Преодолях този проблем. И истина това, че прекъснеш ли, много трудно да излезеш на сцената. Сега такова нещо, аз нямам такова усещане, че съм прекъсвал, защото гримьорта ми е гримьора. Но ще видим. Зависи от това как ще съм с ходенето. Но нямам страха, че ще преизпитвам някакви вълнения и така няма да мога да свърша работата. Но на 40 години да го чуеш това от доктора, при тая натовареност играех всеки вечер. Там също имаше съвпадение. Например, аз играех в 79-то и в Народния, продължавах да играя във Военния. И мисля, че се получи тази история от това, че играехме една пиеса за Алеко Константинов, Щастливе се ти иде. Аз играех Алеко Константинов, а Асен Шопов беше подарил 5 или 7 гроба, които са пред тебе. Много така, хубава пиеса, хубава роля, но тежка. И тогава ми съобщиха, че Гриша Вачков е починал. Аз излезах, изиграх финала и излизам в аванса, това, за да се готвим за поклона. И ми съобщиха, че който беше с инсулта, че Гриша Вачков е починал. Тук пет, тук пет. Тук 303. 303. Това помогна, излезеш. Помогна. И помогна и уискито, което тук се лееше здраво в тая къща. Не крия. Пиех, веселях се, излизах с най-хубавите мадами, но имах мярка. До тежък алкохолизъм никога не стигнах и защото Мери често се намесваше. В книгата казваш, че Мери не е позволила да се отдадеш на алкохолизма, а те е държала непрекъснато в форма. Въпреки компаниите, актьорските срещи, актьорските сбирки. Е, наистина, че тя повлия, защото имаше моменти, които, Например, аз не бях завършил академия, да отидах да снимам в Русия първия куриер. У меня образци лучших български напитков. Стария манастирска ракийка. Водка. Водка. В Одеса си кърках по 3 шишенца винце на закуска. И тогава имах усещането, че нещо ще стане. Почва да ми хареса, да ми хареса, така. И когато се върнах в България, бех сложен на режима. Защото къде отивам? При нашите пътувания из страната, Мери обичаше да ме закача. Ламбе, как пък един директор на библиотека не дойде да те поздрави? Само бармани и управители на ресторанти. А освен това, поради ангажиментите ми в театъра, аз не можех да си позволя да отида пил в театър и да играя. Това е не защото не е морално, не е етично, не е човешко, а актьорската ми същност е така. Аз нямам нужда от алкохол, за да играя добре. А колко съм по-концентриран, толкова по-сериозно става. Така че от това, че почти всяка вечер бях ангажиран, това също помогна да не се отдам на тая лоша наслада, която се сипа толкова прекрасни актьори. Да, много актьори се отдадоха на това. Много актьори, талантливи. Мен ми е много мъка за тия момчета, които си отидаха. И не мога да разбера какво е това, като не видели. Пак казвам, аз съм употребял много здраво, голяй съм правил и в нашки, то се говори, за мен е легенди. Обаче има някаква мярка. Мярка сутринта отивам на снимки, ще падна от коня, ако съм много употребил. Така че това е до някакво усещане, не знам. Генно ли, природно ли, но Мерито ме държеше стегнато. Да, освен голямата любов, тя беше и твоята съвест в някакви моменти. И тя си ми беше другарче много яко. Моето мъжко момиче. Мери беше умна и разбрана жена. Не се
Кой знае какви глупости щях да направя, ако не я бях срещнал. По това време мнозина и се чудеха какво прави с мен. Един обикновен келеш. Това не съм го чувал, но го усещах. Беше като тигрица. Защитаваше ме. Пазеше ме. Беше готова на всичко за мен. Знаеше за много от глупостите, които върших. За други се досещаше. За трети и донасяха доброжелателите. И така, Мери си отива с онази болезнена откровенност, но и с онази сила на обичащата способност за премълчаване. Достойна. И тя, голяма жена. В сянката на големия, където обаче никак не е сенчество. За нейните истини и за онова, което е знаела, но запазила неприкосновеното негово право да изкаже само той, ако реши, след минути в ничия земя. Ничия земя. След много роли забравила чия е. И Ламбо. След многото роли изучил кой е и какво е. Един разговор без грим. До кучето в хола. За суетността без суетност, въпреки че да, ще говорим и за жените, които обича. Женското тяло е хубаво нещо. Зависи на кого е и какво има вътре. Може да е изящно и финно, но празно. И тогава е по-добре да гледаш някоя скулптура. Питала съм се защо всички харесват Ламбо, всички са влюбени в него. И от екрана, и с чара, които са имали възможност да те срещнат. Особено 70-те, 80-те години, когато актьорите общуваха с хората. Правиха се специални срещи. Сега вече Много. Ние ходихме непрекъснато по срещи. Да, но защо Мери беше по-специалната жена за теб? Разбира се, много жени си казвах, ей, защо пък Стефан Данилов е женен на такова съжаление? Е, имаше го това момент. О, да. Сега, аз не съм бил ангел. Но тя имаше нещо особено в нея, което наистина ме привличаше и ме държеше. Мъжът е лабилно същество. Ранимо, уязвимо. Той е по-слабият. Да, в него е семката, но родът, плодът е там, на друго място. Затова жената е по-силната. Първо тя създаде уюта в дома ми. Аз. Винаги, където и да скитора, каквото и да сте да се прибирах. Прибирах се, а този уют беше създаден от нея. Тя не изоставяше това, макар че много често знаеше какво се случва с мене. Много деликатно постъпваше. Знаеше за твои флиртове? Не, тя не знаеше за изневери, какво флиртове. Флиртове да ги остави. Но въпросът е, че няколко пъти само имахме сериозни кризи. И все пак преодоля това в мене, че първо не е морално от моя страна да остава една жена, която отдаде красотата си всичко за мене. И сега да оставиш просто. Както съм дошла, така и ще си отида. Пък за дето живя с мене и ме лъга, Бог да ти плати. Ти си полудял, кога съм те лъгал? Прибрахте от улицата, обляхо те. Неблагодарен си ли си мислил да се жениш за мен? Ти, йох, ти, че вата лъжиш. Чакаш да умре, да вземеш парите, после да се ожениш за друга. Усойничев човек си бил. А на нея не е ли идвало така и тя да си тръгне? Не, нямам такова усещане. Не е казала край до тука, обръзна ме тетка. Всяка жена си казва край до тука, па си остава. А на това ли си разчитал? Не, аз не разчитам на това, но не сме имали случай край, взимам си шоколада и си отивам. Не. Не съм го докарал до там. Попадали сме в различни ситуации заради моите похождения. Мери никога не ми зададе въпрос, ще ме оставиш ли. Не съм си го и помислял. Дай Боже и тя да е усещала, че е номер едно в живота ми. Искала ли е тя да й разказваш за изневери? Питала ли се, добре бе, защо? Какво не ти достига с мен или... Не, такива въпроси интелигентна жена не задава. Защото от друга страна, като помислиш, може да си толкова от корента да засегнеш още повече човек. Да, може да стигнеш по-далече и да нараниш още повече. По-далече, какво ти ли се, разбира се. Мери никога не правеше сцени на ревност. Само атмосферата вкъщи се променяше, когато бях с Гафил. Но това, че е по-възраст от мене, не е играло роля никаква. Тя беше много критична към себе си. В последните години се занимари много. И когато се говори, Мери, да си купиш нещо ново, нещо. Викала, бе, виж ме на какво приличам, бе.
Той ка, просто ме срам да отида да пробвам, даже ти ме караш за така. Защо? Ми, просто така беше. Живота ли натежа ли? Не, тя не е била подложена на някакъв такъв социален тормоз. Тя беше обезпечена жена, спокойна. Тя страдаше от това, че няма приятелки. Изоставиха и някои приятелки. Много страдаше от това. Това се случи и с теб. Едни хора, които обгрижваше ти доста дълго време, бяха много близки. Споменаваш, че самата Мери е казвала, че не е страдала толкова от това, че те няма, или това, че прекарвате цяла нощ с приятели, а от това, че хората, които са стояли на вашата маса, са се оказали предатели. Ема то не е само за маста. Те не са предателите. Който е луд да черпи, черпи. Не, предателите са по-други, тези, които все пак ме ползваха много яко. Аз съм урежал бита им, например. И в един момент се оказаха, че са на другата страна на реката. Те са знали много добре какъв съм, какво изповядвам. Що тогава не са ме казали, мани, ти си гаден комунист, не ще ме от тебе помощ. Напротив, някои от тях не излизаха от дома ми. Аз го преживях, Мери не можа да го преживя. Мери си остана обидена на тия хора за цял живот. И полека-лека така с тия събития, които се случиха, намаляха контактите ни. Например, когато Росенчова сина и беше много зле, беше пътник, детска. Ей на тая масичка, където седиш ти до нея, двамата на нова година. Аз тук на канапе, на канапето тя, тук на фотелчето. Седехме само двамата. И се обадиха най-неочаквани хора да ни дадат сила. Хора, които смятах, че са мои противници политически. А тия, които ползваха Стефан Данаилов, никой ги не имаше. Но човек се учи. Но това не значи, че аз ще спра да помагам на някой. Напротив, непрекъснато за да има акция някаква. Само че аз съм от хората, които ако мога да свърша работа, кам да. А ако не, кам не. Не съм от тия, дето да заблуждавам. Да, да, ще стане, ще стане. И ти живее с мисълта, че ще се уреди въпроса. Той не се урежда. Така че аз не съжалявам. Мен ми е мъка за това, че тая къща беше пълно. Имаше периоди, в които бехме сами двамата, като куко и пипи. А сега пък не, няма да, но тя го вижда от някъде, къщата ми е пълна. И то с готини млади хора, които не търсят авантата от мене. Това също ли е една патерица, която те кърпи? Студенти? Тя не е патерица, тя е автомобилче, количка, която ме кара. О, направо живота ти. Не, бе, те са страшни, бе. Знаеш, каква обича. И като ме няма нещо, като се седеме мастер, какво става? Ми да дойдеме, мила, те да бандата тук се събира. И хуахо, ей, от тук има червня. И така. И се чувстват много добре в тая къща. Разбираш, и те се чувстват като в дома си. Защото аз към 9:30 викам, ай, дай, сега ще отида оттатък малко да полегна. Те си продължават веселбата, приказки. И това много ми е драго да чувам оттатък, че къщата ми е пълна. Кой е около теб сега? Ами племеничката ми, Роси и малката Стефанка. Двама приятели, близки мои, много предани. Най-студентите ми. Значи има-нема тук отсъфнат. Даже днеска са ми на гости две дами от предишния ми клас. Защото ме търсят, бе. Те пък им е удобно да не са, понеже са гепът на това, дет пише. Да не ме безпокоят. Викам, какво ще ме безпокоите, обаждайте се, ма. И в този смисъл не съм изоставен, напротив. Макар че пък приятелите ми вече ги няма. Това го казвам непрекъснато, няма ги, те си отидах. Тия, които ми бяха наистина истински верни приятели. Те па до един си отидах. Страх ме е от смъртта. Не го крия. Аз съм егоист и не мога да си представя света без мен. Не, че тук имам да свърша неща, без които не може. Не. Не знам другите хора как са, но аз се страхувам. Дано да съм кодиран за по-дълъг живот. Господи Боже, дай ми още малко сили.
Още малко, Боже. Да довърша, което съм начинал. Само толкова, Боже. И после вземи ме. Знам, че съм грешен. Напомни ми за Росен. Има интересна история тогава, когато се борите за живота му, търсите помощ от Ванга. Да. И се оказва, че тя самата подсказва, че Росен не е кръстен. Не подсказва, тя попита Мери. И Мери неудобно каза, не, той не е кръстен. И тогава тя като да крещи да вика, ми кой ще ти пази детето от болести, бе? Аз това няма го забраних. Кой ще ти пази детето от болести, защото Христос е този, който ни паси. После се връщате и ти самия ставаш кръстен. Връщаме се, не, то е декември нашето ходене при баба Ваня, а около Великден, когато Росенче се прибра вече от болницата и лазешком прибиваваше в къщата, тогава помолих духовник да дойде да го кръсти. А по Великден не се правят такива ритуали. Той го направи, аз съм кръстник на Росен, аз съм кръстник. Отгледах Росен като свой син. Не сме имали конфликти. Навсякъде го водех с нас, но той никога не ми каза татко. От малък и до ден днешен ме нарича бос. Но много тежко преживяване беше това. Изпитание. О, много не очакваме изпитание. Здраво, правилно, част. Много боледувам, когато чуя, че някой млад човек си отишъл. Кам ти се едно мой близък губа. Но отърва. Бог го остави и родиха се две деца готини. Близнаците, той е добре и те са добре и те са също хората, които са около мен. Не около мен, има голема навалицата. Родата е голяма. Това е хубаво. Това е хубаво. Еми, все пак, те знаят, че аз съм основна опора на фамилията. И това е мое задължение, освен всичко това. Казваш, че ти си единствения дядо, на който му казват само дядо. Да, това е много интересно, защото, да речем, внуците ми имаха двама дядовци. Дядо Вили и дядо Иван. На снаха ми баща си казваше Иван, Вили на Росич. Дядо Иван, дядо Вили, а при мене беше дядо. Сега съм детка. Детка. Детка, как си детка? Викам, добре съм детка. За ти с много обич. Като обръщение с много обич. Не, то е... Аз съм си за обич, бе. Да. И какво ще да... За много голям обич. И я чувствам, аз я чувствам тая симпатия и обич. Може от всички. Да, може и нахално да звучи, но усещам обичта. Чули? Тачат ме още. Така е, отче Борисе, знам го. Няма актьор, който да не обича да му се радват. Не жената и децата, а непознатите. Брате, върви си по пътя и не пречи. Тачат ме, това е така. Ама не ме вече познават. Това е така. Каза, че с Владо продължавате да поддържате много добри взаимоотношения. Той сбъдва една мечта на майка ти. Да има лекар в семейството. Да. Владето е едно готино момче. С нощ си говорихме. Владето е много готино момче. Аз много се радвам, че в край на краищата се взе с нещо сериозно. Защото той летеше като пеперуда. Хаос пълен беше. В това отношение приличате ли си малко, говоря точно по този по-див дух на младостта? Не, той е възторжен. Той е възторжен като мен. Аз на времето не бях също такъв възторг. Той няма да се жалва, не. Аз съм добре, татко, взем си изпити и учи, и това е, не се жалва. Но... Но вече те търси повече като присъствие в живота. И повече. Мъдростта на възрастта. Ами, той разбира, бе, всяко. Ние с две думи се разбираме. Майката е по-друго сега там. Она мама то, сърбе и злато. Дъртваш вече как. Историята с Владо е моята голяма грешка. Не детето, а това, че не споделих с Мария, когато му дадох името си. Запознахме се с майка му Ирен Кривошиева по време на снимките на филма «Поема». Тя забременя. Тя ми обясняваше, че няма да имам никакви ангажименти към детето. След това уж направи спонтанен аборт. Не искам да я обвинявам, но според мен добре го инсценира. За раждането на сина ми разбрах от други хора, защото не общувах с Ирен.
Мълвата стигна до Вили Цанков, след това и Мери разбра. Лошото е, че се опитвах да помагам малко партизански с Кришум. Човек прави грешки. Промени ли отношението ти към света болестта ти? Беше ли някакво упомняне? Не, то е ясно. Светна ли една червена лампа, крайно време е ламбо да направиш нещо и за себе си, и за здравето си? Не трябва да ти кажа, че така лампа не ми светна. Не. Аз повече се оплаших. Какво ще стане с Мери, с фамилията, мен като ме няма. Тоест чувство за съхранение към другите, а не толкова другите, към себе си? Разбира се, това е много странна работа. Много е особено да знаеш, че имаш рак. Живееш сякаш между земята и небето. И правиш преоценка на много неща в живота си. За какво говори, бе? За това, че по някакъв начин не е светнала лампа, която да си кажеш, трябва да се погледа за себе си. Седях тук, а съхранението към другите. Особено, това винаги го казвам, защото виж, това останало в мен. 7 дни, в които се чакаше резултат от епикризата. Значи те ви направиха в понеделник биопсията. Ей, аз поне ебонак, мисля, че е вторник сега. Ще ми кажат какво е. Най-лошото ли е, защото тук се готвих за левкемия, което мамата си жаз. И тия 7 дена, аз седех, гледах Мерито и си плачех заради нея. Не заради себе си. Айде, отиваш си и като се върнеш назад, аз съм живял толкова буйно, че какво? Да дай Господ всеки му толкова. Но като гледах нея, която тя хабер си нямаше от финансите в къщата, от управията, то няма човек, който да не се е оправил, но аз знам колко трудно ще да бъде. Това е, а това, че си пътник, пътник си, той какво? Не, че ми се толкова умира, но казвам ти, страх си е му смъртта. Но тогава нямах ужас от това, да ли отием си край. Просто очакахме двамата каква ще е присъдата. При това тя не беше никак добре. Тя всъщност се е крепяла заради мене. И отпусна фронта, след като разбра, че аз съм в ремисия. Така се случи. Ти заради нея, тя заради теб. Ми да, това е страшно много. Кризата се случи вечерта на Великден. Мери изчакала да отида в кухнята и казала: деца, аз си отивам. Направо им го забила. Не съм го чул. Чукнахме се с яйцата и след малко тя ме помоли: Ламбе, много ме боли, вика и линейка. Пристигнаха лекарите. Излизайки, Мери се обърна към мен. Ох, Ламбе, толкова болен те оставям. Това бяха последните й думи. Споделял си, че си разбрал, че всъщност щеш да е добре да имате деца с Мери. Ваши деца, не че Росен не е отгледан като, точно като твой син. Но липсва ли ти това? Кое? Дете от Мери. Еми липсва ми, нормално. Не, тя можеше да има. Тя направи 2 аборта в 1 месец. Защо? Защото... Еми, защото аз съм животно. Ти си бил штур и въобще не ти е било до деца. Де бе, Америка? Де, Росенчо не стига сега. Де, няма кой го гледа. Ох, защо си я разобеждавал? Еми, яде де. Млада дива глава по това време. Еми, яде де. Макар че сега са някакви дъртаци тук да ми ходят да ми подат главата. За глупости и да се карат кой колко ще вземе и колко ще вземе. Мислиш? Но, еми сега, тук гледам какво става. Но истината е, че болката и в Мери обстана, защото тя беше атакувана, защо ли ми е ражда дете. Атакувана от... От тия, дето не обичах. Що не му ражда дете, пък нали го обича, пък така, защото нямаше възможност, не ставаш. То това е орган. Кои бяха хората, които не я обичаха? Ай, те не са се клиширали пред мен някои, но не толкова. Те просто някои завиждаха. Да, точно. Аз хората, съм, които завиждаха, съм се интересувал, че кой ти е близка. Хареса. Аз не се интересувам кой ме харесва мене и кой не харесва семейството ми и жена ми. Все пак са били малко по-прибрани да ни го кажат в очите. Но то се усеща, бе, от отношенията. Във въздуха. Не ми усеща се, да се. Аз съм е пазил много от такива неща, но... Да, тя остана в твоята сянка много деликатно. Никъде Мери не се появи като твоята съпруга, която да афишира, че е твоя съпруга. Не, Бош. Пе тя може да седи 2 часа на опашка да купи един хляб. И не се е възползвала от това? Не, в никакъв случай.
Не. Остана човека, най-верният човек до теб, който може би единствен не спекулира с познанството си. Не, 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 не. И с близостта си. Тя, това е забрави го тя. Даже се бесяваше на някои нейни приятелки, които експлоатираха моето име. За разни услуги. Факт е обаче, че и ти си много деликатен и много нежен с жените. Включително, когато разказваш за тях. Какви жени, какви актриси бяха всички, с които съм снимал. Целувал съм ги с обич, някой повече. Понеже не съм чул да споделят публично нашите отношения, ще спестя подробностите. Но не беше само колегиално партньорство. Ау, ти знаеш ли, че имаш страшни очи? Тук се отбележа, че когато даваш интервюта на мъже, журналисти, си позволяваш да разказваш за циците на тази и на онази. Когато говориш с жени, си много деликатен с жените, които си бил, и в крайна сметка не искаш да споделиш подробности за твоя живот с момичета, с които си срещал, с жените, дори в книгата. Много деликатно и мимоходно. И как ще седна да пиша за контактите си с мои колежки или някакви жени, които съм срещал? Това е много тъпо. Макар че в Клюкарника, какъвто е един театър, всеки разказва колко, какво е правил, какво е чутал, какво е направил. Да, мъжкарско е, сколко много съм бил. Как ще е мъжкарско? Бе? Това е според мен е тъпо. Ти да кажеш колко си спал, с колко жени, с коя, и да сведеш, че ще ти се дигне самочувствието или либидото ти ще стане по... Да, мъжете се хвалят с това и смятат, хвалят че това е... това е жалко. Да. Но споменаваш за Барбара, която обаче не крие в нейната книга, че е била ужасно влюбена в теб. Тя, а ти минаваш мимоходом, просто флирт. Ами за мен беше такова, бе душа. Аз не разбрах кога се по-влюби тая жена, толкова ми е. Но останала е впечатлена, трайно, за да пише след трайно, това в книгата си. Книга, кой си да пише? Ти просто споменаваш, 3 дни останах при нея, защото трябваше да се тръгна. И сега какво да разказвам, кое е станало. Беше ми хубаво, беше хубаво. Оревара, мерси и толкова. Тогава аз отидох в нейната стая. Останах там няколко дни. Беше красива авантюра, но не и любовна история. Чак когато прочетох биографията и разбрах, че за нея срещата ни се е превърнала в важно събитие. Но правиш разлика. Тя беше само флирт и веднага скачаш на Аня Пенчева и си казваш, това беше любов. Еми беше си. Както и да го гледам от всякъде. Много любов си беше. Много любов. Нашата история беше истинска, повече от обикновен флирт. Мисля, че и тя имаше същото усещане за любов. Аня е другата жена, която съм обичал истински. Мери разбра и го преживя много тежко. Какви отношения сте сега? Много добри. И пъйден ще дойде да я режисирам. Точно. Тя идва да я режисираш? Да, с пълно съзнание. Не, не. Това са приказки, дето ми била с артита, това пълно на първо. Все пак аз чрез човек съм искал негото разрешение да не мога да публикувам това, че съм имал връзка с нея. И съм получил съгласието ви. Така че да ме извинят, но за никой друг не съм написал 2 реда. Мога да намеквам нещо, но не съм от хората, които ще разказвам моите героизми. След всеки твой флирт, дори след такава любов с нея, ти по някакъв начин се прибираш вкъщи обаче. Да. Не усети ли никога необходимост да смениш едната любов, голямата любов и доверие към Мери с... Какво не ти достигаше за да... Аз съм си мислил, ме ми се искал и в един момент заставаш тук на изповедната и край. И се връщаш вкъщи при Мери? Да. До последно бях с Мери. Не знам доколко успях да я убедя, че тя е моят избор в живота. Отнесе чувствата със себе си. Много се изживяваш. Лошо ли е? Забравяш 6-та заповед. Знае. Потискай чувствата си. Не проявявай слабост към жени, пари и други. Доволна ли си? Благодаря. Мислих, че поне тук ще минем без нея. Съжаляваш ли за някоя такава несбъдната любов?
Несбъдната ли? Несбъдната. Нямам несбъднати, бе. Моите любови са сбъднати. Всички са сбъднати. Всичко е сбъднато, бе. Абе, номер 7. Ти знаеш ли, че имаш? Че имам страшни очи? Ами да. А, не, не, не. Не, нямам огорчение от някаква такава връзка, която ме изоставила или... Или била несподелена, или си била изоставена. Да, или като Абдал съм тичал, пък тя не ме е базарила. Не. Малко мъже могат да се похвалят с това. Не, аз не се хваля, аз споделям. Споделянето с Ламбо си е чисто препълване на салоните за дами канят. Както самият той се учудва, един от най-гледаните и обичани български филми е класиран в трета категория. Добре, че пълнеше салоните и другарите от съветите бяха принудени да ни дадат премии, казва той. Как се печели от харесване и как се губи от народната любов? Ще говорим за това след малко. Ничия земя. А това е Ламбо. Не, че има нужда от представяне. Просто си представете, че е седнал у вас. Както между другото умее да го прави. И той не играе, защото едно е да го играеш, друго да умееш да го правиш. В много от филмите, освен като главни роли, играеше ролята и на лидер. Що пък в крайна сметка не се съгласи да се пробваш за президент? Ма защото аз си го казах и тогава си знам летвата, бе, душа. Ми, нали, на един президент му трябва да е грамотен политически, но и всенародната любов. Те второто го имаш. Любов, колкото искаш, ама въпросът е, че аз хор звирам от икономика. Трябва да е много по-универсален този човек, който трябва да стане шеф, а не на държава. Иначе сладки думи мога да лея колкото искаш. Усмивки колкото искаш, ама какво от това? Не е толкова лесно. Тоест, президент е трудно да се изиграе, така ли? Не, президента ще го изиграе царски, ама въпросът е да едно да играеш, а друго да го правиш реално. И колкото повече президенти идват, толкова повече се убеждавам, че съм бил абсолютно прав. Това беше Ничия земя. С човекът, който си знае летвата. Но и с единственият, който, признайте, би изиграл царски президент. Вероятно е единственият, който толкова царски признава, че е за тази роля, но не и за шеф на държавата. А не му ли трябват точно тези качества на шефа? Ще го опитаме за това и в следващата Ничия земя. Разговорът просто не можеше да спре сега и тук. Това не е филм. Вероятно ще го осъзнаете и в следващата Ничия земя, когато чуете имената на действащите политици, намеренията за коалиции, интриги, корумпирани схеми и как е бил репресиран, защото му отрязали стоповете на задника на панталона. И въпреки че днес народът има твърде много дертове, за да може да се радва на успеха на някой друг, било той и добър артист. Продължението е другата събота в 18. Над дертовете в Ничия земя.